Здравейте хора, не ще ви покажа какво ще пишем. Тук имам списалка, защото аз спах и брат ми отидел на училище. Аз съм почивка вече и находа на градина. И той отиде на коленото парти. И сега ще пишем какви продукти ще си взема от магазин Обед. Сега се записвам тук. Искам коленото подарче, кола и подарък, 4 грамива и какво мислиш? голяма, Какво правиш? толкова колкото не писа. После ще изкараме варката, ще чиста и оттатък дрейте, оправам. 2 часа. Ма не жасте ли с малко нещо, ти подвиса раз? А? Като имам фърначка, паво е печка. Магис това с малко масоро с картоф. Магис. Написах си вече нещата. Та-дам. Я вижте навън какво е време. Аз искам да изгледам. Виждате ли какво е хубаво времето навън? Аз сега че слънце. Ще kako отлитат, те отлитат. Вижте ли как отлитат? Има препаратор за прозорци много. Ето го, ето ги пилата. Много са салатики. Ще имам ръкавото. И на брат ми това. Вижте колко е яко. Але курво, але ги грибе. Дай ми си ги, бабо. Дай ми ги, дедо. Але ке фумаste я. Дедо, дай ми чантата. Те го купи всичките на масата. Нема на масата, аз сега ще ги мана. Това си мои. Аз си Рано да се играе малко време. Да, аз ще я заводи. Вода, я вижте какво има. Яко ли е това нещо? Вижте анонса. И тук вижте как пише, як пише. Царевичката ми як паре, як паре. Аз не знам тук. Чакайте да напиша нещо. Дайте само бери правито. Скочен съм, скочен на тъм. Девчините на двор. Ханини послушно зайче, коти постой. Смело на темно сядещи бой. Сядещи бой, вярно ще бой. Смело. Можеш да стигнеш. Всичко е възможно, когато не спираш да вярваш в доброто и във важното за теб. Разгледай коледната ни селекция и вземи нов смартфон с до 400 лева отстъпка с план от
България. България до България. Няма никаква България. Значи България. Е, вкусна България. Май България. България. Нашите чини, нашето двор, нашия двор, нашия всичко. Максимална емоцията. Звук и цветове с качество като на кино. Плавна картина при спорт и бързи сцени. Оптимални настройки за гейминг и директен стриминг на филми. Купете Sony Android 4K Ultra HD LED на топ цени и на изплащане без оскъпяване. Техномаркет ви пожелава светли празници и щастлива нова година. Netflix. Бъдещето е вече тук. Изпреварващото мислене е в нашето ДНК. Ние сме до теб в реалния и дигиталния свят. Създаваме решения за киберсигурност от ново поколение. Ау! О май гад! Даваме го, което има значение. Вярваме смелите иновациите, които изграждат бъдещето. Netflix. Активната сигурност. Пазим важните неща. Имаме 5 минути да ви покажа какво. Здравейте хора, не ще ви покажа какво имам. Баба ми е купила вчера. Тя ми е купила вчера едно такова, да кажа, добре. О май гад, ще разлее това. Чакайте да оправя само хората, че... Здравейте хора, не ще покажа баба какво ми е купила. Да не знаете какво ми е купила баба и ще ви кажа какво ми е купила. Тя ми е купила гремила, всичко ми е купила. Не хора, няма да се пусне. Няма да се пусне.